Утро! Бойс, направихме 7 победи от 8 мача. Другите 2 мача ще ги изиграем утре по същото време в Twitch и в Facebook. Отивате в търсачката, пишете да Big Happy, ще намерите нашият контент. Утре има отново ново промо, защото е петък. UFC24 ни предоставя удоволствието да отворим някоя добра карта. Може би, знаете, че ние нямаме такъв голям късмет, но fingers crossed, boys, да се надяваме. Ще видите малка част от головете, които днес направихме на квалификациите. Влизайте, гледайте нашия контент в Facebook и в Twitch и ще се видим утре по същото време. Let's do it, boys! Уф, се разгъна. Доспа. Букайо Сака. Let's do it, boys. Ladies and gentlemen. Те червени точки. Само какво ще правим, бойс? Да го дупчам. Много ще се обърна. Цял матч го превъзхождаш и накрая ти вкара веднъж. Чакай, Куртуа, това трябваше пред тебе да... Дуспа! Събва се кажи баната. Да се кажи с това Дуспа му даде, брат. Сцена. Христо Бончев. Мачка е Кинг Анри. Он влиза, ще му вкарва Кинг. Ей. Сака как не мине това. Ай, майко, какъв гол. Sorry. Бойс, слагаме един пик на W7 и аз почнем да правя резки.